скрежа нарисуваш това? Не знаеш как? Сега ще ти покажа. Започваме с кръг, но в долната част го изостряме. Правим частите на тялото като ръце, уста, очи, крака и роклято. И сега идва трудната част – косата. Започваме с бритона и останалата част от косата, като не забравяме ушите. Рисуваме диадемата, която носят прислужниците. И сега правим опашката, но ако искаш, може да нарисуваш две. По-сладко е. Повтаряме първоначалните линии. Светлосенките. Сега вече сме готови.